Здравейте, приятели! Аз съм Деница Стоянова, а днес с екипът ни се намираме на стадиона в село Герма, непосредствено близо до София. Поводът за днешното събитие е по-специален. Както добре знаете, с Agility Club България сме се срещали много пъти, за да отразим техни тренировки, състезания и подготовки. Точно преди една година, на 12 октомври 2011, Agility Club България е създаден. Днес тук те ще отпразнуват своята една годинка със специално състезание. Новината е, че състезанието ще протече в две нива. А0 за начинаещи и А1 за напреднали. Гост съдия на мероприятието е Ален Марекович от Хърватска, а него водещ ще бъде Ивайло Захариев. Предстои да видим много интересно шоу. Много изненади, торта, балони, много кучета, участници и гости от чужбина. Както виждате, зад нас терена вече е построен. Остана да видим кой ще се класира на челните места. Първият клуб в спорта Agility за България е основан от малка група жени, превързани и отдадени на своите верни четири ноги. Всички те харесват спортовете с кучета, тренировките за послушание и дългите разходки за разтуха и отдих навън. Така се ражда и идеята за клуба, без никой да има основни познания за този спорт. Година по-късно в клуба са привлечени много млади и ентусиазирани хора, които искат да работят със своите питомци, а зад гърба им стоят усилени тренировки, национални и международни изяви и състезания. С право, тези позитивни хора могат да се гордеят със своята градивност, упоритост и постижения и с високо вдигнати глави и много усмивки да отпразнуват своя първи рожден ден. Озарени лица, положително настроение, музика, балони и торти. Истински празник за всички зрители и участници в днешното мероприятие. Както знаете, няма как един истински рожден ден да премине без много музика, балони и, разбира се, торти, които виждате тук зад гърба ми. Тази зелената е специална кучешка торта, а другата е направена за всички участници в днешното състезание. Agility Club България отпразнуват своя рожден ден със състезание. Специалното в случая е, че за пръв път в организирано от тях мероприятие ще станем свидетели и на участие в нивото за напреднали А1. Но преди това да се случи, ще се насладим на бягане в нивото за начинаещи А0. Ние сега ще видим първия състезател, който е и ветерана, най-възрастния. А това именно е Ашли. Тя наскоро претърпява операция и ще видим дали е в спортен дух. Как припка по терена, много приятно, така че се надяваме да успее. И е обявено начало. Много добре се справя за сега, Ашли. Браво! Браво, Ашли! И това е финал. За 35 секунди Пламена Колева, която ще води Джаки, който е Джак Ръсъл Териер от клуб Послушен. И това е начало. Ето го и първи отказ за Джаки. И втори отказ за Джаки, който тръгна нещо да се търси явно. И дисквалификация за Джаки. Но доста смели скоци прави. И успя да довърши трасето. Браво! Сега трети състезател ще бъде Анна Радославова с кучето Big Blue. Той е лабрадор ретривър на 6 години от Agility Club България. Имаш начало.
дисквалификация. И финал за Блу за 42 секунди. Браво! Сега е Калина Кандулкова с кучето Гретел, със своята немска овчарка, която е на 6 годинки. От клуб послушен. Имаш начало. Гретел доста прецизно успява да стигне до финала. Браво! За 31 секунди, браво! Този път с Арнете Евлопни Маринойс, белгийска овчарка, Маринуа, на 2 годинки. Пак от клуб послушане. Един силен старт. Това е финала за 32 секунди. Дисквалификация има. Ти се представи с две кучета и двете ти представения бяха отлични. На първо място, кажи ни малко повече за кучетата, каква порода са и на какво се дължи това невероятно представяне. Двете кучета са различни породи. Немска и белгийска овчарка Малинуа. Немската овчарка е на 6 години, белгийката е на 2. Всъщност с белгийката тренирам и друг спорт. Основно, даже аджилитито по-скоро е като хоби и така един вид да изморя. Това е и по-спортната дресура, която също бих казала, че прохожда в България сега. Ами на какво се дължи? На това, че кучето обича да прави нещо с мене. Кучето се забавлява изключително много. Смея да твърда, че и стопанина се забавлява изключително много, когато тренират. Аджилитито е един чудесен спорт точно за това. Колко време трябва да се дресира едно животно, за да постигне подобни резултати? Ами много зависи. Има кучета, които като имат едно прилично общо послушание, не е толкова трудно да го накараш да направи нещо такова. Важно е да се престраши, да види, че не е страшно и че може да го преодолява препятствието с лекота. Важно е да го запознаеш с препятствието, така че когато отиде на състезание, то да не е ново за него. Горе-долу поне 2-3 месеца е важно да се занимаваш редовно. До каква степен ролята на водача играе някаква роля в случая при аджилити? Ми много голям процент. Да не кажа, едно 90% е водача. Смисъл, даже едното ми куче накрая сбърка, защото аз просто не се обърнах правилно и не го поведох правилно. Затова е много важно стопанина да знае как да посочи пътя и кучето да го погледне точно в този момент. Ще ви видим ли в ниво на едно? Не, имах намеренията, ма се отказах. Нека за сега само да минеме. Има тук други интереси кучета, които не, и не от България, кучета, които ще ви впечатлят на едно. А от вашия клуб послушен някой ще вземе ли участие в Айде? Както замислям, не, няма. От спортен клуб Agility ще има и от Сърбия също така участници. Сега следва Атанас Янев с кучето Майя на една годинка от АКБ България. И имате начало. Без начинника. И Майя показва един добър старт. Майя има един отказ.
И това е един добър финал за Майя. Браво! За 37 секунди. След Майя следва Голди с водач Елена Василинова, който е американски кокер. На почти годинка от клуб послушен. Един отказ. И дисквалификация за младежа. Сега следва Пламен Киров с Зедер, Бордър Коли на 4 годинки от Румъния. Да. Един отказ. Втори отказ. И след последния скок, това е финал. За 38 секунди. Браво! След като всички участници преминават трасето, е време за кратка почивка, през която препятствията да бъдат пренаредени и номерирани по усмотрение на съдията Ален Марекович. Преди да бъде обявен стартът на второто бягане, на водачите им се дава време от 8 минути за брифинг, по време на който те запомнят поредността на преминаване на препятствията и се изготвят стратегия за водимостта на кучето, движенията и похватите за възможно най-бързо и безпогрешно преминаване. Джаки ще направи втори опит на второто трасе Анула. Нека да видим дали ще се представи по-добре в това преминаване. Началото е дадено, Джаки стартира. Още на второто представяне той прави отказ. При три отказа всеки състезател получава дисквалификация. Джаки се справя доста добре за сега. Излиза от терена. Отказа, но прескочи доста по-високо препятствието. Въпреки всичко, те решават да продължат трасето. Джаки отказва да премине през тунела, получава третия отказ и дисквалификация от съдията. И това е финал за Джаки. Минута и 4 секунди за любопитния Джаки. Премина с Джаки два пъти ниво А0. Кажи ни малко повече за вашето представяне. Еми, Джаки се представи сравнително добре, като изключим, че се задуши, просто защото породата е ловна, обичат да душат. Но се представи много добре. Аз съм доволна. Видяхме, че е изключително жизнен и пъргав. На какво се дължеше неговото разсейване по терена? Ами, разсейването се дължи на това, че има много миризми. За първ път стъпва на този терен и просто трябва да се подуши всичко. Природата самата го изисква. Ще вземете ли участие в ниво А1? Ами няма да можем, защото не сме работили с различните препятствия. Не сме тренирали. До година. А от колко време, Джаки, го тренираш по джилити? Еми от 3 месеца някъде. Сравнително рядко. Около 6 пъти сме тренирали сигурно. А защо днес сте тук на това мероприятие на джилити по България? Ами, тук сме, защото е много забавно и кучетата се забавляват, хората също. За втори път нашата камера заснема съвместно участие на Джилити клуб България и клуб Послушен. Това е работа между двата клуба ли? Ами, клубовете са в приятелски отношения и ни канят да вземаме участие в тяхните състезания. Трасето преминава Ана Радославова с лабрадор ретривър на 6 години Блу. Да им пожелаем успех и нека тяхното второ преминаване да бъде по-успешно. Началото за Бул е дадено. Забаря първото препятствие. Бул се справя доста успешно за сега. Той стрикна след Ана. Макар и да тренират отскоро, Ана е един отличен водач и Бул се представя страхотно. Браво! Финал за Бул!
Те преминават трасето успешно само за 45 секунди. А ние видяхме твоето преминаване в ниво А0. Как би го коментирала? Първото ни преминаване беше лошо, защото не си гледах кучето и то направи каквото си знае. А във второто преминаване мисля, че взехме второ място. Добре се справихме предвид възможностите му. Той обича да лежи, не е по движението. От колко време Бул се занимава с аджилити? От няколко месеца, може би 6-7, обаче лятото прекъснахме и сега наново подновихме тренировките. Днес аджилити клуб България навършват една годинка. Какво ще си пожелаеш ти и в частност на клуба? Ще пожелая на клуба много развитие, успехи, участници и да успеят да популяризират спорта в България. Сега Кристина Петрова с Руфас да заповяда на стартова позиция. Началото за Епаньол Бретона вече е дадено. Браво на Руфас! Първи отказ за Руфас и дисквалификация. Руфас решава да премине препятствията по негов си ред, след което излиза от арена и е дисквалифициран. На терена влиза Калина Кантулкова с Гретел, немска овчарка, 6 години от клуб Послушане. Представиха се отлично в първото преминаване в клас А0. Нека да видим как ще се представят и сега. Чудесен старт за тях. Отлично преминаване на препятствията за сега. Уникално куче с отличен водач. Има леко разсейване за момент, но те продължават преминаване на трасето успешно. Браво! Те финишират отлично. Водещи за сега са 31 секунди. Сега Атанас Янев ще води кучето Майя. Ето че дойде втори опит и за Майя. В първото преминаване Наско като водач допусна някои грешки. Нека да видим как ще се представят сега двамата. Съдията дава начало на тяхното преминаване. Да пожелаем успех на Майя. И те стартират своето преминаване. Отказ и дисквалификация за Майя още в началото. Майя отказва да продължи трасето и с Наско просто напуска терена. Елена Веселинова с Голджи. Те също са от клуб Послушен. Нека да видим как ще се представят сега. След първото препятствие, Годжи решава да смени посоката. Изглежда, аджилити не е сред любимите спортове на Годжи. Годжи също напуска терена. Калина Кантулкова с другото си куче, белгийска овчарка Малинуа на 2 годишна възраст от клуб Послушен. Малинуа и немска овчарка са кучетата идеални за този спорт. Аджилити може да бъде практикуван от всяка порода куче, но те най-лесно се подават на дресура. Да им пожелаем успех! Представят се отлично. Наблюдаваме най-изключителна скорост. Калина е изключителен водач. Две грешки, дисквалификация. Отлично представяне и грешка накрая дисквалифицира Калина с второто й куче. Ето един представител от румънския клуб с Border Collie. За тях началото е дадено. Първото преминаване беше доста бързо и обнадеждаващо. Нека във второто да се представят по-добре. Един отказ. Леко разсейване на кучето. Дали ще продължи то своето участие? Продължават. С
Съдията показва първи и втори отказ за кучето. При третия отказ то получава дисквалификация. Те ли ще успеят да завършат успешно своето преминаване? Виждаме, че и самия водач се отказва. Съдията показва отказ. Наред е Веселка Илиева със своето куче Кари. Веси също е отличен водач. Неведнъж сме наблюдавали нейните кучета по време на тренировки и състезания. Те се представят отлично. Да видим как ще се представят тук. Кари се представя добре. Изключително спокойна е. За момент разсейване и грешка от съдията. Преминава успешно тунелите. Последно преминаване на тунел. Браво на Кари, тя завършва успешно. 43 секунди и може би второто най-добро време до сега. Видяхме вашето преминаване на трасето в ниво А0 с Кари. Бихте ли го коментирали? Ами Кари не е много тренирана по принцип, тъй като леко куца. И така избягвам да я тренирам. Направихме грешки с нея. Първото преминаване имахме 3 грешки, ни дисквалифицираха. Второто преминаване беше по-добро. Само една грешка в началото направи бутна едно от препятствията. Иначе се справи добре. А от колко време тя тренира джиличе? Ами принципно тя е малка. Тя е на... още няма 2 годинки. И проблема с куцането беше доста отдавна, така че при нея не мога да кажа, че е тренирала еди колко си време. В смисъл от време на време, така като я кеф на нея, тренираме и то съвсем на ниски прескоци, за да я паза кръчето. А не видяхме рейда ми на ниво А0? Той в А1 ли ще се включи? Да, той ще се включи в А1. Надявам се да се справи, тъй като в момента е малко стреснат заради това, че имаше малко балончета, гърмяха, той го е страх от гърмежи. Много се надявам да успее да мине, да не ми избяга от терена от страх. А колко пъти е преминавал той трасе на А1? Той може, по принцип преминавал трасето. Ако беше в нормално състояние, не е такъв стреснат, според мен би се справил много добре. Сега вече под въпрос дали ще успее да се справи. Дали ще успее да се концентрира и да гледа мен или ще се изплаши и ще изчезне. Как мина тази една година за вас? Днес празнувате рожден ден. Ами, хубаво. Много прекрасно. Научихме много. Като мисля, че очаквам с нетърпение утрешния ден, за да научим още повече, тъй като Agility клуба, нали, знаете, няма треньор. В общи линии така тренираме насляпо. Това, което видяхме, участвахме в един семинар в Белград. Наистина така доста ни отвори очите. Така че с нетърпение очакваме утре Ален Марекович да покаже на клуба основите на Agility. Какво ще си пожелаете за напред? Ами успехи, да имаме възможността да тренираме, което е най-важното. Да са здрави кучетата и ние, за да може да тренираме и да се забавляваме. Лора не можа да премине първото трасе от нивото А0. Нека да видим дали ще успее да премине второто. Михайла Попова и Лора са на старта. Браво на Лора! Браво! Браво, Лора! За секунда разсейване тя ще да обърка терена. Дисквалификация, мина препятствието по погрешен начин. Въпреки всичко, Лора завършва своето преминаване. Това беше от всички участници от А0. След като всички участници преминаха трасетата от ниво А0 и А1 успешно, сега е време и за награждаването. В нивото за начинаещи А0 първото преминаване на трасето челната тройка е следната. На трето място Атанас Янев с куче Майя. Второто място е за Михайла Попова с Ашли. А на първо място Калина Кандулкова с немска овчарка Гретел. Второто бягане, третото място е заето от Веселка Илиева с Кари. В
второ място за Ана Радославова и Блу. И безспорен победител и в двете бягания е отново Калина Кандулкова с Гретел. След приключване на награждаването пред камерата ни застава председателката на Agility Club България Смилена Шепард. Състезанието, което отразихме днес, е обвързано с вашия рожден ден. Би ли коментирала за нас самото състезание и малко повече за Agility Club през тази една година? Agility Club България постигна много успехи за една година. Ние сътворихме чудеса от нищо нещо. Направихме три състезания, две международни участия, на които спечелихме награди. И другия месец отново сме на състезание. Международно отново ще представим страната в чужбина в спорта Agility. Днешният ден е много специален за нас. Ние ставаме точно на една година и празнуваме рожден ден. А малко повече да кажем и за състезанието, което видяхме. Имаше и ниво А1, което е ново за вас. Как се достига до това ниво? А1 е реално първото официално ниво в Agility. Ние до сега всъщност тренирахме и правихме състезания в А0, тъй като няма толкова добро развитие на спорта. Какво се случи през тази една година за Agility клуба? Някой по-интересен спомен, който остава така в съзнанието, че? Най-любимия ми спомен е в Белград за първи път, когато се яви нашия клуб да представи България. И когато дигнаха знамената на страни, които тренират от много години, около 20 години Agility, 6-7 участнички, и първото знаме в редицата беше българското. Това за мен беше най-скъпия спомен и аз бях готова да се разплача. Пожеланията към клуба за напред? Още толкова усмивки, много рождени дни, още повече запалянковци в нашия спорт, много успехи. Както в България, така и в чужбина. Надяваме се един ден да бъдем на европейско, на световно, когато станем по-добри. Но се борим за това. Преминаването на участниците в нивото за начинаещи А0 току-що приключи. За някои успешно, за други не съвсем. Предстои трасето да бъде променено и да бъдат вкарани новите препятствия за ниво А1 или напредналите. След приключване на състезанието в нивото за начинаещи А0, обявяване на финалистите и връчването на наградите, идва и време с вас да се разделим. Как протича втора част от днешното мероприятие? Вече в нивото за напреднали, включващо контактни препятствия и слалом, и как се представиха участниците в него, очаквайте в следващия епизод.